Имам удоволствието да ви поканя на първата изложба на галерия Фойе Поликом. Изложбата ще представи творби на младия творец Симеон Васев, художник, ученик в Националното училище по изящни изкуства Илия Петров, град София. Картините ще бъдат изложени от 6 до 30 януари в нашата галерия, като всеки желаещ да закупи дадена картина, която му е харесала, която му е допаднала, направила му е впечатление или го е трогнала, може да я закупи. Първоначалната стойност на тези картини е 50 лева, т.е. това е стойността на вложените в тях материали. Като горд собственик на картина ще бъде този, който предложи най-висока цена. Събраните средства ще бъдат използвани за подпомагане и насърчаване таланта и обучението на младият художник. На 30 януари на скромен коктейл ще бъдат представени новите собственици на картините. Моля, отворете сърцата си и нека подкрепим таланта.